Тази вечер в нашото студио са представители на Центъра за демографска политика. Спомняте ли си, миналата седмица този център даде една страхотна пресконференция в БТА, на която изнесе потресаващи данни за очаквано стопяване на българската нация в следващите десетилетия. Да, това е точната дума. Стопяване на нацията и тотална циганизация. По този повод представям нашите гости, професор Трендафил Митев, който е председател на Македонският научен институт, и господин Искрен Веселинов, също член на този Център за демографска политика. Много ви моля, уважаеми зрители, отговорете на този провокационен въпрос. Трябва ли да се възстановят строителни войски, за да се реши проблемът с трудовата заетост на циганите у нас? Добре дошъл, професор Митев, в нашото студио. Благодаря. Вие с тази пресконференция хвърляхте камък в блатото, но веднага се появиха опоненти ваши, които заявиха, че по този метод на екстраполацията е трудно да се каже дали сте прави, тъй като първо никой не може да провери след 30-40 години от нас какво ще се случи, поне тези, които са от нашата възрастова група, тъй като вие давате прогнозите за по-голям период от 30 години. И второ, вече обвиняват Центъра за демографска политика, че изпълнява някакви политически и други поръчки. Дайте с две думи квинтесенцията на това, което изнесох този ден в БТА. Глупости на търкалета. 30 години следвам историята на български национален въпрос и през последните години стигам до заключението, че на базата на редица обективни обстоятелства българският национален проблем придобива нови изморения, развива се по нова логика и с едни много трудно предсказуеми, така се каже, перспективи. Никога преди това в единен комплекс не са били, така да се каже, сглобени толкова много негативни фактори и обстоятелства, колкото на съвременният етап. Поради тази именно причина българската нация в момента се оказва в ситуация, която много трудно може да бъде така ясно дефинирана като твърда перспектива. Ще дам само един конкретен пример. На 10 ноември, значи преди 2 десетилетия, в България живееха около 9 милиона и половина граждани. В рамките на 2 десетилетия ние загубихме 2 милиона население. Днес в границите на България живеят 7 милиона. Което означава, че фактически при условия, когато започне един хаотичен, безпрограмен преход, когато начало на държавата се оказаха всевъзможни политически дилетанти, когато нямаше нито една теоретична монография, която да разработи българския преход към демокрация, ние се оказахме в ситуация фактически за първи път в историята на 13-вековната българска държава да се появи едно невиждано явление – бягство от отечеството. На 10 години ние губим по 1 милион. Ако приемем, че тази логика се запази, ако тази логика не се обърне, на всяко десетилетие ние да губим по още 1 милион, това в рамките на 2030-2040 ние ще паднем горе-долу на 5 милиона и половина, което при сегашните съотношения, аз вземам това равнище на преценка, горе-долу ще очертая на ситуация около 3 милиона българи християни, около 2 милиона цигани, около 1 милион и половина българи граждани с мюсюлманско вероизповедание. И тогава питам аз, за първи път в българската национална история няма ли заинтересовани сили да поставят как да се нарича тази държава, когато имаме едно такова паритетно съотношение на етносите, какъв да бъде официалният език на тази държава, какъв да бъде президента на тази държава, с други думи, какъв да бъде унитарен или федеративен характер на тази държава? С други думи, ако трябва да направя първото си обобщение, тревогата за България беше главната причина ние да бием камбаната. Това, че в момента българския национален въпрос се интерпретира от предимно партийни, цветни позиции, това, че липсва единна държавна стратегия за глобално решаване на българските национални проблеми, беше главната причина ние да се опитаме, така се каже, да пипнем раната с пръста и да кажем: българската нация никога в миналото не се е намирала в един такъв едновременно действащ комплекс от неблагоприятно стекли се обстоятелства, които я изправят пред една много неясна перспектива. Аз мога да ви изброя най-малко 30 качествено нови тенденции, които са се зародили, които текат, които действат в структурата на българската нация на съвременния етап, които ако продължат да се развиват, то тенденцията, за която говорим, ние да загубим, извинявайте, ако ние към 2040 година паднем на 5 милиона, това означава, че ние за половин век ще загубим 50% от етническия си потенциал. Ами подобна загуба в българите помнят само веднъж своята история. След 1393 година, когато Баязид влиза в Търново и 50% от българския етнически потенциал пада под ятагана на завоевателя. Това ли искаме?
За това ли трябва да мълчим? С други думи, главната цел на нашата пресконференция, на нашите научни изследвания, на нашето занимание е да се съсредоточи вниманието, да се обърне вниманието на всички отговорни, национално мислещи фактори, че ние като държава, като нация сме изправени пред изключително уникално съчетание от неблагоприятно стекли се обстоятелства. Аз само ще си позволя няколко от тях да маркирам. Непознати темпове за намаляване на етническия контингент. За 2 десетилетия губим 2 милиона, на десетилетия губим по 1 милион. Невероятна загуба на силово вещество. Най-доброто от младите хора бяга в чужбина. Значи, ние казваме, че около 1 милион е нашата емиграция, която замина след 10 ноември. Тези млади хора там родиха си и се отгледаха по още 1-2 дечица. Реалната загуба е над 2 милиона и половина. Нещо, което никога повече няма да се върне в рамките на България. Невероятно, бих казал, влошаване на възрастовата структура в българското общество на базата на тази сложна ситуация, в която се развива българската национална реалност в съвременни условия. В български условия 1,7 работещи личности издържат една неработеща личност. Какво означава това? След нашето поколение няма да има възможност да получи пенсия, така да се каже след него. От друга страна, невероятно, така да се каже, вътрешно деструктуриране на нацията. Българските граждани с мюсюлманско вероизповедание се капсулираха в рамките на една етническа партия, самозатвориха си, имат някакъв свой собствен вътрешен политически живот, от който българската християнския компонент в нашата нация не може да влияе по никакъв начин. Българските цигани се оказаха в една тотална цивилизационна криза, поради обстоятелството, че България беше деиндустриализирана, поради това, че държавата загуби инструментариума, с който можеше да решава глобалните проблеми на тази етност. Аз ще дам само 2 примера. До демократичните промени, нека да не отиваме по-назад, циганчетата задължително отиваха на училище, държавата им даваше, учаваше им книги и поколението на моята възраст горе-долу е грамотно. Имаше един друг инструмент – строителните войски. Когато циганчето станеше на 20 години, то отиваше в строителни войски. За 2 години то получаваше специалност. Дали ще е електроженист, дали ще е шофьор, дали ще е тракторист, дали ще е ВИК специалист. Този човек излизаше като майстор. Той отиваше в живота като специалист по нещо. Поради което той можеше да се реализира, в живота да се социализира, той можеше да намери една нормална работа като всеки български гражданин и по този начин да живее от трудови доходи, поради което семейството му не водеше такъв, бих казал, събирателски начин на живот, който е характерен за най-първобитните общества от епохата на класическата и пракласическата древност. Освен това, ние преживяваме една небивала акултурация на нацията. В България се зачеват деца, за да бъдат продадени. Знаете ли колко струва в последната ми информация от хора, които са направили игра значи просто са се опитали да предложат. 1000 лева струва новородено дете в България, циганче в момента. Кога? Ние сме давали деца и за еничари, но с ятаган над врата, и за да оцелее имота, за да оцелее, така се каже, останалата челяд, за да оцелее българското, сме давали по едно, така се каже, в изключителни обстоятелства. В наши условия, при българско правителство, българска държава, се зачеват деца, за да бъдат продадени да се купи хляб. Една тенденция в деструктурирането на българската нация, която тя просто не може да бъде характеризирана. Господин Веселинов, вие също ли споделяте тези много тревожни настроения? Да, аз категорично се присъединявам към думите на професор Митев. Нашата цел всъщност беше да бием камбаната на общественото внимание и като първи акт на Центъра за демографска политика ние написахме едно писмо до министър-председателя на Република България, в което е подписано от членовете на Центъра, видни лица в нашата научна общност, сред които и господин Митев, разбира се, в което настояваме за 3 прости неща. Първо, държавните институции да осъзнаят, че това е основният проблем на държавата. Няма държава без население. Не може да има държава без население. Няма и държава, в която основният държавотворен етнос е малцинство. И това не може да се случи, защото тая държава вече ще бъде, същността ще бъде променена. Националната идентичност ще бъде променена. Нужно е да има политически дебат и да се стигне до политически консенсус, защото тази идея, тя дори не е толкова национална, тя е всеобхватна. Тя обхваща като сфери икономиката, защото не може... Абсолютно, тя е цивилизационна. Тя обхваща икономиката, защото не може да имате реално икономика с неквалифициран
неквалифицирана работна ръка или с застаряващо население. Тя обхваща образованието, защото качеството на образованието спада и с качеството на човешкия материал в него. Обхваща медицина, всяка една сфера от нашия живот. Но вие нали чухте отговора на Бойко Борисов още на следващия ден, ако не греша. Той каза, че българският народ е достатъчно силен и жилав, за да се справи с това предизвикателство. Каза го спокойно и доста убедено в собствената правота. Всъщност, дори с лек нюанс каза, аз вярвам в инстинкта за запазване на народа ни и доказателство за това е, че Хюлет Пакард дойдоха да инвестират тук. Нали? По-лежерно тълкуване на въпроса и отношение към въпроса ми е трудно да си представя. И то от министър-председател. Да вземем, да кажем, основният държавотворен компонент на нашата нация. Това е българския християнски компонент. Това е компонентът, който е основал тази държава, който е защитавал, който е проливал кръвта си, тя да оцелее, да се развива. Този компонент на българската нация, християнския компонент, е по невероятно безпрецедентен начин разпарцалисан. Лявото ненавижда дясното. Дясното не може да понася лявото. Понятието родолюбец е грозна дума в български условия. Вече. Да. Значи, да защитаваш национална кауза, да защитаваш национални интереси, ти си националист. Като под националист се разбира шовинист, разбира се някакъв расист. Вместо да се прави елементарна... Има и по-лошо. Смятате за неадекватен. Неадекватен, увехтял. Емоционално неуравновесен. Абсолютно. За някаква политическа вехтория. Докато ако трябва елементарната тълкование да се направи, националист, това означава човек, който обича нацията си, народа си. Патриот е човек, който обича земята си, патрията, родината. Но в край на краищата, ако българският държавнотворен компонент, християнският компонент, падне до равнището на 3 милиона и при тази непоносимост, при този липсата на диалог, при липсата на елементарен консенсус, при това надделяване на партийното над националното, аз не съм много оптимист, че действително непременно на всяка цена държавнотворната ни функция ще се съхрани и че няма някой да почне да претендира да оспорва нашата държавнотворна функция, тъй като за сега поне тя е безспорна. Ние сме създали тази държава и нашите събратия, те трябва да бъдат активни строители в тази държава, да се помагат за нейното съществуване, но тенденциите вътре в българския християнски компонент много ме тревожат, поради което и аз затова и говоря по тези въпроси. Как ви се струва, когато говорим за изчезването на нацията, като най-силното противосредство и оръжие, се смята раждаемостта? Въвеждането на френския модел от 50-те години на миналия век, така наречен модел генерал де Гол, означава, но нещо, което нашите млади зрители естествено не знаят, рязко стимулиране в финансово отношение от страна на френската държава на раждането на трето дете. А вече за четвърто да не говориме. Но това го прави богата държава. Ние богата ли сме, за да приложим този модел? И изобщо възможно ли е при тези управляващи, с тези бюджетни дефицити, поне така се твърди, и с тази изпразнена хазна, да приложим френския модел или поне част от този френски модел, поне за трето дете, ако не и за второ? При всички случаи елементи от този модел, според мен, могат да бъдат приложени. Ние сега даваме помощи на майките, които раждат дечица. Но колко? Така, проблема какъв е? Значи, да се опитаме да намерим резерви и да увеличим този доход, но задължително да го вържем с процес на едно последователно образование на децата. С други думи, нека до 25 години ще Но веднага да направим селекцията. Това отнася ли се за целият народ? Защото циганите, знаете, че средна раждаемост при тях е като при албанците в Република Македония. Средна раждаемост 4-5 деца. Много е важно да кажем няколко думи за българския настоящ модел. Защото българският модел за стимулиране на раждаемостта е модел насочен към мултиплициране на маргиналите.